Добър вечер с централната емисия новини на AgroTV. Аз съм Валерий Станев. Започваме с водещите теми днес, 10 февруари. Първи случай на птичи грип по домашните птици в Добричко. В деня на пчелария, какви са проблемите в бранша? Започват проверки на нерегламентираните сметища край реките. Първи случай на птичи грип по домашни птици в Добричко. Огнището е установено в шабленското село Смин. Областната епизоотична комисия в Добрич веднага се събра на заседание, за да набележи спешни мерки. Повече подробности от кореспондента ни Галина Неткова. Още на 31 януари стопанин от село Смин е забелязал признаци на заболяване по домашните си птици. Той е отглеждал общо 38 кокошки и носачки, декоративни петли и пуйки. Веднага е подал сигнал до ветеринарния лекар в Шабла и са изпратени и проби в лабораторията в София. Резултатът идва след няколко дни – наличие на инфлуенца. Преди епизоотичната комисия да се събере на заседание, са предприети редица спешни мерки. Това, което направихме в спешен порядък, принудително убиване на останалите птици в обекта, съгласно изискванията на закона и при спазване на хуманното отношение към животните. Паралелно с това, наш екип извърши дезинфекция в животновъдния обект със съответния разтвор и техника. Извършената дезинфекция обхванала помещенията, в които са отглеждани птиците, двора на стопанството и местата за съхранение на фуража. На изходите на село Смин днес вече са изградени дезинфекционни площадки с цел да се спре разнасянето на вирусното заболяване. Освен това са определени две зони – 3-километрова предпазна зона около село Смин и 10-километрова наблюдателна зона, в която влизат села от двете общини – Шабла и Каварна. И още – стопаните от двете общини ежедневно трябва да подават информация за състоянието на животните. Тази информация, която трябва да подават частните стопани на кметовете и на кметските наместници – е във връзка с здравословното състояние на техните птици. Ежеседмично ще се извършват, също като мярка, прегледи от официалния лекар, доколкото е във възможностите му. Ежеседмично ще минава по селата да следи дали се спазва една от основните разпоредби, която беше залегнала в мерките предишния път. Това е за неизкарване или недопускане на птиците навън в дворовете. Засилените мерки срещу инфлуенца по птиците в 18 населени места ще останат в сила до края на прелета на дивите мигриращи птици. Очаква се той да приключи до 15 март. Припомняме, че в крайморските общини през последните два месеца бяха регистрирани случаи на птичи грип при диви птици. Ветеринарните лекари още веднъж предупреждават, че болестта се пренася и върху хората. Затова контактът с птици и хора, които работят в заразени зони, не е препоръчителен. 10 февруари е Ден на пчелария и браншът отбелязва своя професионален празник. Тази година той съвпада с ежегодното обучение на пчеларите в Бургаска област. Най-голямата грижа за българските стопани е опазването на пчелите. В Бургас стартира ежегодното обучение на пчеларите в областта, чието лекторска програма ще продължи до края на месеца всеки вторник и четвъртък. Специално за семинара край морето пристигнаха авторитетни лектори по пчеларство от цялата страна. Част от обсъжданите теми бяха най-сериозните в бранша, а именно опазването на пчелния вид. Че в Стражански район имаше масова смъртност на места до 90%. Това е страшна смъртност. Страшни пагуби. Според специалистите, една от причините за това са както климатичните промени, така и различни микроорганизми и болести по пчелите. Опитните пчелари посочват и липсата на обучение при младите и грешките им в отглеждането на пчелите. Значи имаше преди един термин, някои умници бяха казали синдром на празния кошер. Аз го привергах това в интернет и казах, няма синдром на празния кошер, има синдром на празната глава. На малкото знание. Затова идеята на семинара е обучение и обогатяване на знанията за отглеждането на пчелите, за храненето им през зимата, за вида на кошерите, за пчелните продукти и тънкостите на един от най-древните занаяти. Не бяха подминати и наболели теми като ниската изкупна цена на меда. Че българската държава ликвидира българското пчеларство.
Защото сега аз си продавах 100 кили мед. Понеже се оговорихме да ми го платят по 4,20. Дадоха ми по 4 лева. Според пчелари, изкупната цена на меда е паднала още повече. В някои краища на страната е на безценица от 2,80 и 3 лева. Въпреки проблемите, на лекциите присъстваха млади ентусиастци, които тепърва възнамеряват да се захванат с отглеждането на пчелни семейства и да изучат тънкостите в пчеларския бранш. Смятам, че е доста перспективно за млад човек да се занимава главно с пчеларство. За в момента това ми е като... Смятам да го развия като хобби главно. Доста гъвкаво е от към европейски проекти и така нататък, но държавата не прави нищо, за да подпомага развитието в този бранш и това до някъде им обезкуражава. Пчелари си пожелаха за празника медоносна година и новото служебно министерство и следващото след него да им предложат нови програми, подпомагащи важния отрасъл. Време е да се отворят кошерите и да се подхранят пчелите, съветват от Обединения Български пчеларски съюз. Председателят на браншовата организация Михаил Михайлов уточни, че тази дейност се извършва в по-топъл ден. Температурата трябва да е над 8 градуса. През зимните студени дни пчелите не се безпокоят. Всяко отваряне предизвиква стрес в кошера. Проблем при минусовите температури е облитането на пчелите. Зимата продължи така достатъчно дълго време. На места повече от 2 месеца пчелите не са се облитали, което ще доведе до тяхната гибел. И зато и препоръката е сега да се отворят кошерите за кратко, чрез подпушване, тъй като пчелите са горе, горните рамки, летви, и да се постави храна. Най-добре е в началото да се постави мед, било то с буркани, чрез буркани или в хранилката. Първоначално трябва да се подхранят с мед, но след това с захарно тесто. След като времето започне да се затопля, предстоят прегледи на пчелите и активизиране на пчелните семейства, припомнят браншовиците. Стопаните в страната вече са отворили своите кошери. На много места се установява смъртност на пчелите. Оказва се, че противно на очакванията, загубите не са толкова големи, в рамките на 5-10%, но има и оплаквания за 30%, и това е само в началото. Това, че сега е нисък процента на загинали пчелни семейства, не е показател за правилното им изимуване. Пчелите до края на март, понякога дори в началото на април, загиват. Индикациите са, че ще има висока смъртност на пчелите. Затова пчеларите ще настояват за подпомагане чрез държавната помощ De Minimis. Така стопаните ще могат да възстановят пчелните семейства. Днес Православната църква почита Свети Харалампий, покровителят на пчеларите. В Благоевград, в църквата, въведение Богородично, стотици хора осветиха мед за здраве с надеждата, че светецът ще ги предпази от болести. Репортаж на Снежана Любенова. Свети Кирилче, свещено ученици Харалампие, моли се за нас Богу. В Пиринския край Свети Харалампий е особено тачен. Тук почти всяко семейство отглежда кошери с пчели. Надеждата, че светецът ще помогне и тази година да е благодатна, събра отрано десетки вярващи на молитва. Да е мир на годината, да е здрава и ние да сме живи и здрави, да се срещаме с усмивка и България малко така да... Подеме напред. Това си пожелавам. И моето семейство да е добре. Аз всяка година идвам тук и носа мед. Празник на медарите, на здравето. Ходиме тук в църквата за здраве, носим мед. Даваме на семействата от този мед и така. Да сме живи и здрави. И на всички, и на нас, цялото семейство, и на всички хора. Легендата разказва, че приживе Харалампий Магнезийски е бил пчелар. Заради вярата си в Бога е подлаган на жестоки мъчения. Свети Харалампий е бил пчелар. И той по време на своя живот е изповядвал християнството, за което е бил жестоко мъчен и затворен в тъмница. Разговарял е с пчелите, знаел езика на пчелите, което му е помогнало, защото той ги е призовал на помощ заедно с Божието Слово. Вечер
след изтезанията, когато целият бил окървавен и в рани, той извиквал пчелите и те вместо в кошерите да оставят своя нектар, за да го превърнат в мед, го слагали върху раните на светеца. На този ден се вярва, че медът осветен в храма носи лечебна сила, а лъжичка от него носи Божията благодат и закрилата на светеца. Към друга тема. Екоминистерството проверява има ли нерегламентирани сметища по реките. Проверките ще бъдат извършени на два етапа до месец април от регионалните инспекции по околна среда и води. Първият етап е превантивен. До 17 февруари директорите на регионалните инспекции ще дадат предписание на всички кметове за недопускане на замърсяване на реките и земите около тях. Вторият етап е извършване на проверки на място за изпълнение на дадените предписания. Едновременно с тези проверки ще се осъществи контрол и за замърсяването с битови отпадъци на републиканската и общинска пътна мрежа, както и на пътните съоръжения. Фермери от Кюстендилско обсъдиха новата стопанска година. Производители и експерти набелязаха основни приоритети при отглеждане на бъдещата реколта и обсъдиха превантивни мерки за борба с вредителите. По време на обсъждането земеделците разговаряха и за третирането с препарати за растителна защита. Сега сме преди сезона, месец февруари. Сега е момента да кажем на земеделските производители какви мероприятия предстоят месец февруари и месец март за тях. Това е опазване на овощните култури срещу неприятели и болести. Това е опазване на полските житни култури пак срещу болести и неприятели. И най-вече да им предложим най-добрите сортове семена за пролетната кампания. Наред с овощарството в Кюстендилското поле се отглеждат и житни култури – пшеница, слънчоглед, лимец, ечемик, и тази стопанска година фермерите от региона са засадили по нивите. А грижите за семената са целогодишни. Третираме няколко пъти семената още при зародиш, при сеене, преди сидбено. Обеззаразяваме ги, след това се използват фунгициди за против болестите. Слънчогледът са малко по-малко, но пък са по-трудни за отглеждане. Това е окопна култура, която всъщност, как да ви кажа, изисква по-специфично действие. По-малко време има за посяването. Има листни торове, има оборски тор, има такива препарати за биологично производство, като ранното кафяво гниене, късното кафяво гниене и от неприятните листните въшки основно. Първите мероприятия по третиране на различните растителни видове започват с топлите дни на февруари и март. Ще има ли отражение върху работата на фонд Земеделие и оставката на Румен Порожанов? Това ви попитахме в традиционната ни седмична анкета на сайта agro.bg. Мненията се разпределят най-вече в три от възможните отговори. Близо 29% получават опциите, ще има забавяне в плащанията по СЕП и ще се затрудни работата на държавната администрация. Същият процент от гласувалите отговарят, че оставката няма да се отрази на работата на фонда. Никой от анкетираните не е избрал опцията, че ранкирането на проекти ще се осуети. Тази седмица ви питаме какво да бъде подпомагането в новата обща селскостопанска политика по директните плащания. На сайта agro.bg може да гласувате в традиционната ни анкета, а данните ще обобщим следващата седмица. Подпомагането трябва да е обвързано с произведената продукция и само срещу фактури, гласи един от отговорите. Сред опциите са още на декар площи на глава животно, както и повече пари за биопроизводителите. Можете да изберете и някои от отговорите, специално подпомагане за планински райони или категорично да отпадне подпомагането по СЕП. Очаква се да бъдат отворени две мерки от програмата за морско дело и рибарство. Това съобщих от Агенцията на производителите на рибни продукти. Браншовиците проведоха среща с заместник-министъра на земеделието и храните, професор Иван Палигоров. На срещата са присъствали и експерти от дирекцията по рибарство към агроведомството. Става ясно, че документацията за отваряне на прием по мерките е дадена на ресорния заместник-министър да се запознае с нея, като той трябва да я подпише и след това да се задейства процедурата. Директорката разясни, че пакет с документи е на бюрото на заместник-министър и трябва да бъде подписан. Това означава, по моя преценка, съвсем скоро. Може би седмица, две или аз така го разбрах специално за аквакултурата. Това е голяма атрактивна мерка, защото тя не касае само мидите в морето, развъждането на миди, касае развъждането на сладководни риби, топлолюбиви, студенолюбиви, както и добавена стойност към аквакултурата. А пък за есен очакваме да бъде отворена мерката за скрапиране на кораби. Тя е съвсем малка по размер, но
но все пак е някаква помощ, особено за старите корита, които трябва да бъдат изхвърлени от употреба. Европейския съюз дава пари за намаляване на риболовното усилие по този начин. Секторът е малък, но производството е с голяма добавена стойност и пазарно ориентирано към износ, допълниха от асоциацията. За тях е важно да работят в условията на добра бизнес среда. Поискани са и законодателни промени, намаляващи административната тежест, но заместник-министър Палигоров е заявил, че няма да инициира такива. Евентуално може да смени някои подзаконни нормативни актове, каквито са наредбите, или пък нещо в Министерски съвет, да кажем каквото е в момента решението на Министерски съвет от предходния парламент, с прехвърлянето на кейовата стена на пристанището във Варна. И така, той се заинтересува от този въпрос и пожела да го разгледа, да получи информация, защото там има две министерски постановления, едното от които е в ощърп така на нашия сектор, защото ние очаквахме, че докато се построи рибарско пристанище във Варна, ще ползваме сега съществуващото. Заместник-министърът се е ангажирал да поддържа добра координация между звената на Министерството на земеделието и храните, които създават и прилагат политиките в рибарския сектор. Той е уверил, че ще обсъди възможността за изграждане на важната за преработвателите на аквакултури лаборатория за изследване на токсини. Това са централните новини на AgroTV. Остава да видите още. Срокът за пререгистрация на стопаните е до края на февруари. Консумират ли българите биохрани? Кандидатите по схемите за директни плащания за кампания 2017 трябва да се пререгистрират в общинските служби земеделие. Срокът е до 28 февруари. Земеделските стопани представят актуална информация за дейността си чрез анкетна карта. Възможностите са три – лично от производителя, чрез пълномощник или по служебен път. От Агроминистерството напомнят, че ако стопанинът се регистрира като земеделски производител за първи път, трябва да заяви данните за дейността си лично. Бенефициентите по програмата за развитие на селските райони също се пререгистрират до края на месеца. Новите земеделски стопани могат да направят това през цялата стопанска година. Припомняме още, че до 15 февруари всеки стопанин, който кандидатства по схемите за директни плащания, трябва да регистрира правно основание за ползването на земеделските земи. То е задължително при заявяване на площите за подпомагане за 2017 година. Американски браншови организации за производство на говеждо и свинско месо са призовали президента Доналд Тръмп за започване на преговори за свободна търговия с Япония. Те искат по-голям достъп до всички азиатски пазари. Асоциацията за говеждо месо и Националният съвет на производителите на свинско са изпратили съвместно писмо до Белия дом. Искането за свободна търговия с Япония е в контекста на официалното посещение на японския министър-председател Шинзо Абе в САЩ. Успешно и всеобхватно споразумение с Япония би довело до една от най-големите търговски сделки за американската месна индустрия, подчертават в писмото си двете организации. Припомняме, че Доналд Тръмп се отегли от амбициозното споразумение за транстихоокеанско партньорство. Япония остава ключов пазар за американско месо, като през 2016 година страната е закупила говеждо на стойност 1 милиард и 500 милиона долара и свинско за 1 милиард и 400 милиона долара. 9 милиарда и половина евро оборот от биохрани и напитки в Германия през миналата година. Това са близо 10% повече от 2015-та, сочи статистиката. Потенциалът на пазара за биопродукти все още не е изчерпан, смятат от Германския съюз за биологични храни. Дни преди началото на най-голямото изложение за такива стоки, което започва на 15 февруари в Нюрнберг. Според изчисления на германското агроведомство, около 5% домакинствата в страната пазаруват редовно биохрани и напитки. Местното производство обаче е недостатъчно и се налага голяма част от продуктите да се внасят от чужбина. –
През миналата година площта, обработвана по биостандартите, е нараснала с 9% до 1,2 милиона хектара, което е около 7% от общата обработваема площ в Германия. Правителството в Берлин си е поставило за цел да увеличи този дял до поне 1/5. През 2016 са били регистрирани почти 27 000 биоферми. Тенденцията в Европа за консумация на екологично чисти продукти е трайна. Консумират ли българите биопродукти и какъв е пазарът у нас? Провери репортерът Галина Георгиева, като попита столичани за тяхното мнение. Скорошно проучване показва, че над 50% от населението в България е здравословно ориентирано. Интересът към биохраните нараства с всеки изминал ден. Какво мислят хора на различна възраст за храните с етикет био? До каква степен консумират и намират ли биото за скъпа храна? Попитахме столичани. Вижте. За мен те са много по-добре селектирани от обикновените храни и мисля, че са много по-добре отглеждани от самите нормални храни. Купувате ли си биохрана? Не. Защо? Не им ли вярвате? Не, просто нашите пасадуват. А защо мислите, че се наричат биохрани и какво толкова им е по-различното? Запознати ли сте? Еми, че ги отглеждат по друг начин тези храни. А вие ползвате ли биохрани? Ами, не. Един път само съм купувала. Какво сте си купували? Ами, краставица. Имаш ли разлика от нормалната краставица, в смисъл от обикновената? Ами, не. Направи ли ви впечатление? Разлика? Не. А разлика намирате ли във вкуса? Не. Дори са ми странни такива продукти. Харесва ли ви или просто само от интерес си купихте? Не. Мисъл, често ли ползвате? Често ли консумирате? Не толкова често. Малко е скъпичко май. Да, доста даже. Но да, но е вкусна и да, и е по-полезна. Купувате ли си биохрана? Не. Защо? Ми... Скъпичко ли е или ни вярвате? Не вярвам първото и второ е скъпичко, да, наистина. Само екологично мръсна храна. Защо предпочитате тази? Такава се предлага в магазините. Но предлага се и биохрана, господин. А, не зная. Значи в супермаркетите... Не ли вярвате на продуктите? Не, въобще. Защо? Да, не им вярвам. Защо не им вярвам? Ей, така не им вярвам. Детска биокухня, например. Какво е различното, ще ни кажете ли? Ами, има сертификат за плодовете, зеленчуците и за месото. А вярвате ли на този сертификат, на всичко, което пише? Защото сертификатите са от много малка част от България. Повечето са от Европейския съюз, от Франция, от Германия, особено за месото. И за финал, славното някога със своите родолюбци и плодородие село Лешков в Пиринския край изчезва. Какво е останало от духа на красивите му 50 махали, в една от които е роден авторът на музиката на Тих Бял Дунав, провери Ваня Манолова. Грамота от времето на цар Иван Шишман свидетелства, че село Лешко е било многолюдно и собственост на Рилския манастир. Ето подножието на този невероятен изгрев след индустриалната зона на града, искам да потърся другото лице и отиваме, може би, в селото с най-много махали и невероятни българи, които са произлезли от него. Село Лешко. Оттам е писателя Владимир Каперски. Оттам е дори, ето, това сигурно не го знаете, автора на Тих Бял Дунав. Тръгваме! Авторът на музиката на Тих Бял Дунав Иван Караджов е деец на ВМРО, просветител и преподавател по музика, възпитаник на славната Солунска гимназия. Какво е да напуснеш селото тогава, в края на 19 век, когато е наброявало поне 2000 жители, сред които и много животновъди, и сега, когато повечето махали са почти напълно празни? Разликите търси Владо Каперски, автор на книги, посветени на селото и рода, журналист и следовател. Преди 17 години той се оттегли в една от последните махали на родното си село Горно Лешко, точно срещу предела между Рила и Пирин. И днес завършва петата си книга. Исках да кажа, тогава, когато той е напуснал, той не го е напуснал от това, че селото се обездодява, а защото усеща в себе си някакви пориви, трепети, за да даде нещо първо на себе си, като образование, като духовност, като така обществена енергия и след това да даде на обществото. Главно тук е на българите в Македония, което остава, както знаете, още 3-4 години под османско владичество.
От село Лешко са още един от първите ни академици, Антон Поп Стоилов, етнограф и историк, революционерите Петър и Сандо Китанови. Тук е основано едно от първите килийни училища, а църквата е истински шедьовър на Банската художествена школа. Гледайте повече за селата и махалите час от община Благоевград в предаването «Говори България» тази неделя от 18 часа. Следват прогнозата за времето и ежедневната ни борсова информация. Късните ни новини започват в 22 часа и 30 минути. Останете с програмата на AgroTV. Вижте всичко важно в новините на AgroTV на всеки кръгъл час.